мен ще направя един румтур на нашата стая в любимата ми Варна. Всички вече тук настаняваме с хотела. Толкова пътуване, Филипини, самолети, бусове, тук геги, коли, поршета, ламбота, драг рейсове. Нали затова е живота, да го живееш на макс и затова правим тези влогове, затова споделяме тези истории, за да може и вас да надъхваме, да вземаме това приключение с мен и да споделяме тези уникални емоции. Айде с мен ще направя един румтур на нашата стая в любимата ми Варна. Имаме си огромен плазма телевизор. Никой не го интересува, дай гледаме гледката. Всички са тук за гледката. Ето нас тук. Штрак, здрасти. Аз усъвършенствах умението да мога да зумвам с камерата с една търкалипса. Цак, цак. Това е мега хай скил. И от тук... Елате насам. Да ви покажа любимата Варничка море. Какво става тук, бе? Ето е гегата е там. Оп. Да, там е супер яко. Това е Раджана Бич. Раджана Бич. Да, това е Раджана Бич. Много красиво. Там ще заведа.